Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Shadow1120. Тук при мен отново е Little Boss и това е Minecraft Double Survival, 4-ти епизод. Мисля, че... Да, то е. И от миналия епизод събрахме доста еран. И сега искаш да направя на брони на всички. Виждам от селот. Не те чух. Виждам от селот. Това... Така е малко. Да сега... Аз имам enchantment книжки от тем. Аз сега ще напълня леко честа. О, мага. Иво, дай ми двете уит. Иво, дай две уит. Полутошка. Да знаеш, че няма да имаш бутушки. Що? Не стига айра на маняк. И защо аз няма да имам? Не знам, защото за кеф. Стига ли? Хубаво, аз стоям в минута да покапкам. Не, чакай. Къс? Много ме изненада. Напред храна. Просто казвам съм от ти да храна. Аре бе, човек, ще умра и виж тази мизерна сперма. Къде си? Ето. Oh, thanks for the watching. Я. 8. Ще се наям сладко. Тъй. Чо. Не, аз направя каменни килки. Аз се сейвам. Ще направиш ли на мене? Добре, ще направя две на зоната. И не забравяйте да се абонирате за мен и за... Изслабе на едно демо. Абонирайте се и станете сянка. Станете бос. Не бос и крака, Сянка като сянка. Да. О, мага, тук нещо, защото са бъгва, бе. Потръгнете в сянката. О, мага, ау. Аз се бъг. Ту-ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Това е епизод за малката тролна гала. Да. Не, също така. Главен пробос Митко маняшето. Какви ги бълнувало, няма Митко маняшето. Опа! Няма да умра, не днес. Тук имам кол. В кол, бе? В печките имахме кол. Да. Не си нищо. Аз ги пах. Арбе, това защо така се бъгна, бе? Не, аз ще правя пенчване. Взем. За първи път, като натисна F3 ми излиза долу вдясно някакво ново. Сървъра е лаган. Що? Бля! Върнала толкова назад. И мене и още е лаган. Ето! Пак ме върна. Вече не е лаган. Мая пак е лаган. Не. Unлагна са. Я дай F3. Долу вдясно излезат ли ти нещо? Не. Не е някакво кръгче с три цвята. Ти имаш ли модове? Временно Optifine и... Too many items. Това съм така. Всъщност така. Похода ни се. Аз ще отида да експлорнем на там още. Пак лагна. Три зомбита тук се въртят като полудели, бе. И са бързи. Не знам, тук тръгнах нагоре да експлорвам. Къде е това? Нагоре. Аз там ще го експлорвам, мисля, че имаш спаунър. Да! Дънджън има. Лава! Мале. Къде е това, човек? Направи ли ми камена? Кир! Хайде, умрях. Може да не си сървъра, пак ще се върне назаде. Може да извадиш...
Дай да съм в лавата, нали? Да. О, да, ето. Тук е... О, да, сървър е лаг. Между другото, горе не ми сма имаш. Защото сървър е лагнат. Общо... Спряне. Аж но... Пуснете. Пак е пуснат. Умрял съм! Това е много смутен сървър, бе. Що, бе? Как съм умрял, бе? Абе, как ще смота? Какво имаше в себе си? Ами, имах... железни брони. Бягай. Те може да не са паднали в лавата. Аз бях на... Чакай малко. Не, Иво, не дей го, човай. Това аз. Знам. Изчезнаха! Чакай. Нищо не сте видели. Някакъв ми пише тъпа, какъв е то? Какво? Аз съм прием. На кой? На него и се телепортнах при него. Къде ли си? Опа! Не. Следващо епизод. Знам, и сървъра лагва и връща назад. Няма ли го качваш, аз ще го качвам. Да, фейл и пак фейл на това. Fail and fail. Аз няма да пиша така, кому е фейла. Само спряха сървъра и това е. Бла. Аз съм я. Да, ти тук е големия фейл. Тя брони много кирки, мечове, дърво. Хубаво, че даймонта е в мене. Кабелстон и хубаво, че мъжеството е в сън. Човек, ти си много тъп. Нали знаеш, че тук има хоум? Да. Да, и що не го написа, като си такъв умник? Не знам, аз се прилетя се ти излях в плата. Боже. Дай ми! Никаквите ми няма ти давам, Макса. От газа ми. Ако ме писал с тай. Никой. Ай, дайте ми. Абе, бягай се, бе. Ите ми. Дай ми каменните кирки, те ще бори. Тус пък ти не си ми дал никакви каменни кирки, хората да ти кажат. Отидохме на Франция, на вакансия. Добре, бе. Аз съм момчета, ти нямаш. Добре! Не, няма. Опа! Няма, бе! Ти кога ще качваш този клип с League of Legends? Ти пък не го снима. Няма. Не го снима. На лигата. Мега. Това изобщо не беше хубав ден тогава. Също същия ден беше. Същия ден. Това е същия ден, в който го снимах. Няма, пак ще умра. Опе. Стига, бе, Рейч! Отиде във Франция на вакансия. Видях колко. Имам 38 колко кеф ще се събера. Той епизод Арцелия сме и мина. Ай! Аз тук експлорвам. Не ми се прави бренч. Не, напротив, точно бренч ми се прави. Не ми се... Ирон кирката ми свърши. И сървъра пак лаги. Сега тук да намерям Shine Bright Light Diamonds. Опа, коста тук. Но това се върти в кръга е. Човек, аре да спираме за това епизод. Туспък! Че тук що казва видзва, маняче. Ти кой левел си? Те пак уме. Ама то пак те връща с левела. Кой левел си? 56. Кажи, бе! Да. И за как? Не знам. Да, ти от миналите пъти дет сме играли тук. Отидохме.
О, защо ми се струваш, че тук имаш повече, няколко повече хора, милиони. Оф, тук има само и само копи. Това го вземем за вкъщи. Опа, какво стана, е? Бягай, бе! Айде, бе! Какво стана? Тъпча. Ти си много е. Аре, бе, да си я погледна, бе. О, да, ето къде ти скопах кола. What the furniture? Аз съм бях с enchantment book. Опа! Не знаеш, Човек, аз съм бях с... обърках копчето, да клекна и да тръгна да вървя, а всъщност натиснах Q-то и си дропнах айрон кирката, ами в лавата. Аха. Също Не знаеш, че аз съм бях с enchantment book. И то две. Рейдж! Еми! Така е, като се зле и не ми дава шите ми. Бягай, бе. Отид в Франция на адската вакансия. Да, бе. Трябва някой път да направим... Всъщност, скоро. Стига, бе, човек, ще спра епизода. Няма повече да правим така поредица. Ако продължаваш. Сега къде са дръвчетата? Да, къде? In my wing. Чеки. Ти ето от тук ги събира. Трябва да са Изгубих фаса. Що? Не знам, махна фасите на чуса. Сега ще го направим от пясък. Какво ще стане? Какво ще стане? Изгубихме мусестон, дърво. Ясно баш. Като ти си просто зарибено про. Ето, взех там 4 дърво. We go to France. Празни 2 честа само за резите. Абе, каквото направя, че сега ти умря, е. Напиши си на клипа фейл. Ако искаш, мога да го прекръстя на One Survive. О, това ми кефи. Изядах всичко. Кой ще правим? За малко! Аре, бе, човек! Къде си да посъди? О, взех ти enchanting book. О, човек, престани ми да... Престани. Станта. Къде отиде? Къде? What the fuck's arrival? Къде? Иво, знаеш къде си? Знаеш къде са 4 пръчки, които направя? Мен. О, направих си кирката, ядве. Аз пък имам 4 пръчки, ядве. О, не е тук. Yes! Направих част от вратата. Останах с едно орн. О, човек, сега ще си изхъбя тази брадва тук и ще ходя in мината. Ела в хубаво. Чакай! Обичам почивните дни. Пиши хубаво ми избори. Не! Напиши го. Абе, намерих другата enchantment book. Къде, бе?
Аз пък имам една в себе си. Ела, я намери. Колко мани имам? В единия чест напиши А. хора. Фак. Аз Имам имам... 10 000 мани. Аз имам 523 100. Как бе? О, да, защото ти преди си играл с това тука. Иначе аз играя за първи път. Аз с Night Fighter. Пак имах повече от тебе. Пиши хом! Ба! Искам сам. Събера малко дърва. Beauty. All the best. Wanna be the best and come hang, turn around, look at the point. Пиши хом, бе! О, ти се спална отвън. Да. Ти виновен за всичко. Сложа waypoint. Home. Тя се чупи кабел в Искам да е червено. Къде е Да, червено? Тя пък се чупи кабел в столна. Какво е? Чупи се кабел в столна сам. Що? То пък кой го сложи, бе? Цингъл. Ти кой? Кой? Ти. Кой друг? Как се прави червено? Това го дам малко на така. Yeah! Waypoint. Опа! Дай ми ги. Home sweet home. Сървъра там. Ей, аз сега пак се го шупи. Да отидем за малко храна в шопа. Хора, извинете, ама това все пак е в оцеляване в сървър. Намерих си безплатно бутало. Хора, не видете мене, винете това дето. Така дето го изхвърля. Дай. Please. Аз искам. Това оцеляване в сървър, не ме пука. Мангал не ми дава. Къде е храната тука, бе? Little Boss. Къде е храната в шопа? Не знам. Стига, бе! Please. Where is the food in this fucking shop? Искаш ли храна? Да, please. Напиши хом. Мога да ти дам всичко. Стъпете тук за къщи, апартаменти и парцели. Стъпете тук за... Ако дойдеш до хома до 5 секунди, няма да ти дам храна. Опа! Пожелай. Моркове, риба или стик. Какво е стик? От коравата печен. Стик. Откъде ги купи? От мината. Намерих крави. Къде? И зомбита много. И имаше едно езикче в мината. И намерих в мината пшеница, шугъркейн, яйци. Напълних си душата, човек. Ела в къщата. What? Ела. What is that? Чека! Stupid, wake up. Ей! Все пак имам 20 моркова, 20 стик. Какво? Аз пък си имам безплатно бутало. 20 моркова, 20 стик и 15 куки. Пиши. Хора, това не е чит. Тези пари ги взех от админ. Никакъв чит. Това дърво ще ни стигне, отивам да се разплавам в честовете. Правя си доста камени. Тези същността не е сериозно. Това е за тролване, глупости. Си взема само one stick in me. Си взема една печка. Това е ясно. Писта не ми трябва.
Иво, ела в къщата при мен. Крафти. Чакай! Така, Абе! така. Опа, гост. Се печеш при мен. Пинк. Чакай. Иво, а пак ела. What's the shit? Ела! What's the shit? Wait, малко. Идвай, бе! Wait. Ще направя две стоун кирки. Ко стана е? Зарибени. What? Защо? Ето че казвам с това. Ко става лъвчета? Ко това е? Става в 4 талант тук, ела в къщата. Ко става лъвчета? Правим буклук. Сървърът лагна. Абе! Сървърът лагна. Ела, не е лагнало нищо. Какво е? Еми, къде съм, като си толкова затворен? Спам. Готово. What? What's the shit? Ела пак, ела пак. Умпа. Ела пак, бе. Спирам епизода, ако ще се легавиш. Това беше от нас. Аз продължавам, хора, да знаете, аз продължавам. Аз се лекава като от... Искаш ли да спрем с поредицата Double Survival? Да, той иска това е някаква лега. Миху, да знаете, хора, това може да е финалният епизод. Да, и за вас имам едно такава сумка. Ще направя една селска туалетна. Умпа. И това е. Аз ще направя тавана на къщата. И ще е такъв. О, остана. Абе, една селска туалетна. Няма вода, но те пак се струва. И така са тееш смисъл и пускаш водата, малко се напълни и пак запушваш. Но е маняшко. И ако искаш да имаш таван, това Ти буталото ли ми взе, не. Аз дори не знам за колко помниш. Да. И вижте какво ще бъде крайният епизод. Аз пък поне къщата ще бъде довършена. И когато беше... Не, ще... Ела в селския килим. Чакай, Абе, ела в селския килим, аз имам моркове гъба. Какво да те направя, че ги имаш? Имай си ги със здраве, айде. Докато не ми свърши храната, няма ми дрем. Пуши в селската килим. Селската кенев? Ти и като циганин говориш, бе. Селската кенев. Да! Ти дохме в Франция. Так, what? Так. Лигавня. Чули бе лигавня? Ти иде на Карибите. Като смотан таван! Но да, утре ми се поръчва това. Еми да, ти пожелавам. Ти само рейч кутваш. Плюс това закони е да скачаме, манго. Да, това ще направя 3 пилони. Няма ми стигне дървото, човек. Виж, 3 пилони. Колко? 3 пилони. Браво, човек. Годея сте. Хол. Къщата още не е завършена, трябва да промахваме много дърводето. Ще е правилно. Нищо толкова. Има и огради, къща, има хабърска, има стол. Аз така пълен лабиринт, дето не мога да изляза в места. Човек, вижда, аз се затворих сам.
хора, това е за този епизод. Чакай, Надявам се да не сте го харесали, защото той е такъв мангал. И това да знаете, това е финалният епизод. Надявам се да не сте го харесали. Ето, виждате селския кенеф. Специално за този епизод не коментирайте. Чакайте, изчакайте само да видим селския кенеф. И да знаете, не коментирайте, не оценявайте, да знаете. Има специално монстри, като са отгоре на къща, ела. Къде е, бе? Каменни кирки. Ето ги. О, и виж зад теб. Опа, нещо кенефа не бача. Какъв е този кенеф, бе? Цигански. Айде, пъгледме ривата. Селата момчета, айде. Бай, чай, како сървара беше пиви. Да. Това спад. Я да е едно търпо. Хора, надявам се да не сте харесали този епизод. Коментирайте, оценявайте и това да знаете е края на тази тъпа поредица. Чао!